Най-често мъжете целуват рамото и ръцете, за да изразят подкрепа и за да демонстрират доверие. Въпреки че рамото е открита област, рядко се случва мъжете да целуват дамите в тази област. По принцип тази целувка се използва за да покаже грижа, любов и обич към жената. Често е придружена и от жест, леко поглаждане по косата. Ако един мъж насреща целува жена в тази област, това означава, че той е готов да премести планини за нея. За такъв мъж е важно неговото малко момиченце да не изпитва никакви липси. Това е много романтична целувка. Тя не означава непременно, че човек иска повече интимност в момента, но пък означава, че е дълбоко влюбен и го е грижа за чувствата на другия.